Ви разкажа как се запознах с най-обсъждания крими персонаж у нас. Беше началото на февруари 2004 година. С Клюна, Демби и още няколко приятели бяхме седнали на попитие в пицария на столичната улица Шишман, където беше и офисът на Тони. На масата имаше поне 20 мобилни телефона, което накара всички да погледнат, когато един от тях звънна. Последва мълчание за няколко секунди. На екрана на един от тях беше изписано Митко очите. За мене, каза Клюна със задоволство в гласа и вдигна телефона. Как е, колега? С какво мога да бъда полезен? Тони изпитваше голямо задоволство, когато му се обаждаше някой от по-високите етажи в йерархията. Докато слушаше какво му казва Митю, Клюна гледаше с лека усмивка към останалите, които бяхме на масата. След като само слуша някъде около 30 секунди, Тони отговори. Сега ще видя какво мога да направя, веднага ще попитам. След като затвори телефона, каза. Митю са го заклещили куките на караулката при Враня. Седи в колата от 20 минути, а онези са се скрили в кабинката и нищо не казват. Мисли, че ще го прецакват нещо. Боби, звънни на твоите хора да помогнат нещо там. По онова време бях завързал приятелство с повечето катаджии в София, покрай охраната ми от НСО. Те се познаваха помежду си и така започнаха да общуват и с мен. Тони, не знам дали е уместно да искам услуга от полицай, и то за чужд човек, когото дори не познавам, отвърнах аз. Абе, Митко е пич, контрираме Клюна. Звънкай, като ти казвам сега. Ей, как се натягаш на таки? Обади се Демби, който с иронична усмивка гледаше към нас, докато се разправяхме. Добре, съгласих се аз и набрах един приятел, чието име няма да спомена сега, тъй като днес е на висок пост в системата на МВР. Драги, имам един приятел, който има проблем на караулката Враня в момента. Спрели са го и нещо от 20 минути не му връщат документите. Как се казва? Попита човекът от другата страна. Ами, направих малка пауза аз. Мити очите, защо се занимаваш с такива компрометирани типове, а занимаваш и мен? Сепна се той. Добре, чакай, ще ти се обадя след малко. Ще ми звънне след 5 минути, казах аз на Клюна. Той се усмихна доволно и веднага се обади на Митю. Ало, сега се обадихме на един човек и ще види какво става при теб. Минаха не повече от 5 минути и моят телефон звънна. Твоят приятел има голям проблем, каза човекът от другата страна. Има неофициална заповед да бъде тормозен и няма да го пуснат. Сега да не вземеш да му се обадиш, да направи някоя беля, не се занимавай повече с тази тема. След като затворих телефона, попарих радостта в очите на Клюна. Ще го арестуват, казах. Имало някаква неофициална заповед да го мачкат. Как така? В каква държава живеем? Възмути се Тони. Абе, ти се радвай, че е такава, че иначе трябва да лежим по 300 години в затвора по американската математика. Обади се Демби. Чакай да му кажа да не се надява, каза Клюна и набра номера на Митю. Изключене, учуди се той. По-късно в новините съобщиха, че очите е задържан за притежание на газов пистолет, преработен за стрелба с бойни патрони. През следващите дни Тони не пророни и дума за неговия голям приятел, както наричаше Митю очите. Не коментираше и множеството публикации в пресата, каквито не лисваха. Браво на Илиян Василев, казах аз на Клюна. Добре, че се пребори, да не го съдят по бързо производство за този пистолет, че щеше да закъса. Дреме ми, отвърна Тони. Нали ти беше голям приятел, караме да се обаждам за него, репликирах аз. В този бизнес приятелството е моментно, запомни го, каза Тони и се усмихна. Това беше единственият коментар по темата през следващите няколко седмици, докато не дойде един от най-големите български празници – 3 март. Предишната вечер, на 2 март, моят телефон звънна. Обади ми се една от най-добрите крими репортерки по това време, а днес водеща на централните новини по една от националните телевизии. Нещо става в районния съд, каза тя. Съдят Митю очите за онзи смешен пистолет вече 6 часа. Минава 23:00 часът. Така ли, учудих се аз. Не знаех, че днес му е делото. Днес и щом толкова се бавят, значи ще го осъдят, отвърна тя. Благодаря ти, че ми звънна да знам, казах аз. След като затворих телефона, веднага набрах Клюна. Докато чаках да вдигне, си мислех, че отново се задава момент на голямо приятелство. Ало, Митю го съдят в момента и май ще го осъдят тази вечер, защото повече от 6 часа тече делото. Започнах аз. Сега ли, учуди се Тони. Дръж ме в течение, звънкай там, да знаем. Аз сега ще се обадя на таки. Мина още около час и пак ми звънна въпросната ТВ репортерка.